Това е Европа сутрин, в четвъртък. Темите тук, какво става в затворите и какво още искат служителите в затворите, защото очевидно не са особено доволни от поредните си срещи в Правосъдното министерство и пак са в стачна готовност. Ето сега отговори очакваме да разберем от Надя Георгиева. Надя, добро утро! Добро утро, Митко. От синдиката на служителите в затворите обявиха готовност за протестни действия. Готовността беше обявена след среща в Министерство на правосъдието, на която беше обсъдено разпределението на бюджета, касаещо служителите в затворите за следващата година. А мои събеседници пред сградата на Софийския затвор са председателя на синдиката на служителите в затворите Ивайло Григоров, неговия заместник Ясен Тодоров и заместник министърът на правосъдието Николай Проданов. Първо към представителите на синдикатите. Какво ви притесни най-много при разпределението на бюджета за вас? Добро утро. Малко пред история. През 2018 година проведохме протестна кампания, в която основно наше искане беше увеличаване на щатната численост в двете специализирани дирекции, главна дирекция изпълнение на наказанията и главна дирекция охрана. Като в края на протестната кампания и в края на годината, по време на преговори, беше поет ангажимент към нас, че ще бъдат в три последователни години увеличена щатната численост в ГДИН и ГДЛО с по 200 щатни бройки годишно. 2019, 20 и 21 и 19 година 200-те щатни бройки бяха факт, ангажиментът беше изпълнен. Но в проекто бюджета за 2020 година към този момент липсва финансово обезпечение за изпълнение на поетите ангажименти. Това е крайно необходимо да бъде сторено, тъй като факт са и бягствата от последната година. Основна причина е липсата на надзорно-охранителен състав. Това може лесно да бъде проверено с какъв брой служители се охраняват местата за лишаване от свобода, в какво съотношение и при какви условия. За това настояваме да бъде заложена сума в бюджета и да бъде изпълнен поетия ангажимент. Това е в интерес на служителите, гражданите и цялото българско общество. Господин Проданов, предполагам и вие сте на мнението на служителите, че 200-те щатни бройки биха решили по някакъв начин проблемите, които се създадаха в охраната на съдебната власт. Бягството на затворниците през миналата година са факт. Добро утро. Ние се намираме в един постоянен диалог с синдикалните организации в Министерство на правосъдието и в двете главни дирекции. Техните искания са ни отдавна известни. Ние сме ги обсъждали в детайли. Една голяма част от тези искания ние смятаме, че са напълно основателни. Особено искането за увеличаване на щатната численост на двете главни дирекции. Един проблем, който стои на нашето внимание от няколко години. И поетапно този въпрос се решава. Тази бюджетна година, 2019 година, бяха отпуснати 200 щатни бройки за нуждите на двете главни дирекции. За съжаление обаче тези бройки явно са недостатъчни да се компенсира едно съкращение, което доста неразумно, по мое мнение, е направено през 2015 година, в резултат на което само от главна дирекция изпълнение на наказанията са съкратени кръгло 500 души служители. За съжаление, ние все още не можем да се преборим с негативните последици от това съкращение и се вижда, че то има и пряко отражение върху сигурността и охраната на местата за лишаване от свобода. Силно се надявам, че до края на бюджетната процедура за 2020 година този въпрос ще намери някакво удовлетворително решение. И въпреки всичко, въпреки обещанието от страна на Министерство на правосъдието, предвиждате ли протестни действия? Ми предвиждаме тези действия да бъдат извършени, може би между двете гласувания на бюджета. Служителите са крайно недостатъчни също и в съдебните сгради също е при дейността конвоиране от местата за лишаване за свобода към затворите и към съдебните сгради. Излагаме служителите на риск, когато не сме до комплект. Превозваме същите лишени от свобода, които колегите от затворите пазят, риска не е малък. Колко надзиратели, колко затворници се охраняват от един надзирател? Ами, горе-долу днес в затвора разбрахме, че около 30 човека пазят над 800. Това е на пръв поглед за лаика плашещо, а всъщност погледнато от професионална гледна точка нормално ли е? Пак е плашещо. Отново плашещо.
освен на тези 200 щатни бройки, с които искате на година да се увеличат надзирателите в затворите и охраната на съдебната власт, какви са другите ви искания? Към този момент други искания нямаме. Това, което беше поето като ангажимент и в края на протестната кампания, към този момент се изпълнява. Все пак трябва да се обърнем и към Министерство на финансите. Вие като представител на Министерство на правосъдието, предполагам, имате контакти и разговаряте с Министерство на финансите. Оттам склонни ли са за увеличаване на бюджета? Разбира се, ние сме в непрестанен контакт с колегите от Министерство на финансите. Поставили сме, мисля, по достатъчно ясен и аргументиран начин нашите искания. И наистина се надявам, че нашите искания ще намерят някакъв позитивен отговор. Много ви благодаря и на тримата. Към теб, Митко, от сградата на Централния Софийски затвор. Надия Георгиева за протестната готовност на служителите в затворите. Продължаваме след малко от студиото.